Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ангел Славов и днес реших да популяризирам YouTube канала си, да го развия и да ви накарам да обикаляте България и тяхните прекрасни забележителности. Елате с мен и ще обиколим малко Родопите. Първи клип, нови дев, ново видео, нови възможности. Всичко е възможно. Елате с мен, за да обиколим и да покорим България и нашите красоти в нашата прекрасна държава. Не я забравяйте, тя е една единствена, тя е за нас. Байка го оставяме настрани, другия път с него. А сега се разточаваме към нашата дестинация. Това е тя. Вече излезнахме. Дано времето е с нас. Единствено в Пловдив билетчета се остава 1 лев за пътуване в градския транспорт. Сега отиваме към Храбрено. На автогар Родопи чакаме рейса за Храбрено и само да ви покажа нашата гара Пловдив ЖП, която е в процес на ремонт. Мисля, че стане много добре. Последния коловоз 11, това е за Сеноград. И днес е денят 1 май, ден на труда и на работническата международна солидарност. Ще обиколим малко Родопите. До Храбрено. Добре дошли в Храбрено. Пристигнахме. Храбрено и вървим по пътеката. Ето. Красота. Това се води основния път за Дедево също. И базарихме си. Гасне горе. И тук има едно разклонение, края на Храбрено табелката и един черен път, който води до самите парзалки. Ето го. И слизаме по Коларския път. Даже се вижда и хижа Академик. Днес, 1 май, има си движение. И се вижда хижа Академик, Родопски партизани. До там е час и половина по този път. Мисля, че с кола става също. Може и пеша. Ние обичаме пеша. И много хора се стават колите тук преди мостчето. Трябва да се мине през него. Както и за хижата.
така и за скалните парзалки, за другите места. Просто самия ъгъл на моста не позволява много хора да не минават. И задират. Яко задират. После ще ви покажа по-хубави гледки нагоре, на разклонението, където са парзалките. Там хората се бъркат и хващат към хижа Академик нагоре вдясно, а тя има разклонение надолу вляво. Ще ви покажа. След чешмичката си пада. И така, газ нагоре. Доста хора също отиват на там. Хубаво е времето. Сега да не завали. Вървим си по пътеката. Тук следва един завой. И трябва да отидем там, в дивото някъде долу. И реката се чува. Тук е разклонението. Долу е чешмичката и реката. Много хора използват. Сега ще покажа разклонението. Защото много хора се бъркат, продължават към хижа Академик. Тя е нагоре около 40 минути 50 пеша. А ние от центъра стигнахме до тук, самата точка, до табелката, която ви оказва къде са скалните парзалки. Стигнахме около 20-30 минути. Ето го пътя, ето го разклонението. По-нататък ще направим някаква маркировка, за да се види всичко. Скални парзалки, 20-минутен преход. Долу, както казах, е чешмичката, не знам да се вижда от тук. Хората се наливат вода. И ние продължаваме надолу. Има още една маркировка, тя наистина е за хижа Академик. Но не тази, не тази. Тук, по по-отъпканата. Почваме в дивото. Хайде с нас. Та, градусите вече са поне към 20. Пътеката е само една. Просто трябва да я набележите и да си знаете къде е вече. Много е стръмно от всякъде. Ето, показвам ви. Възвишения, падения. Не е много отъпкана. Ще внимавате и за змии. Защото вече е сезона на жегите. Гущерчета и те излизат. Това е самата пътека. Тя е една, долу е реката. Пътеката продължава. Нагоре е дере, което трябва също да внимавате, да действате, да гледате. И така, продължаваме. Напред към дивото и неопознатото. Както трябва да внимавате в ляво, така и отдясно. Защото всичко... Аз му викам като лего. Вижте, забележете. Какви камъни. Които могат да паднат веднага. Веднага. За сметка на това, прекрасни гледки. Прекрасно. За някой може да е нищо, но за истинските ентусиасти нещо велико. Много велико.
Let's go! Ето още една гледка и водопада, скалните парзалки. Ето че за няма и моето темпо 20 минути е достатъчно за един преход от пътя насам. Наистина прекрасно. И след слиза вече надолу. Реката доста трупи е повалява. Буквално в дивото. Скалните парзалки. Скалните парзалки. Хоп. Добре дошли. Величествено. Величествено. Просто уникално. Горещо препоръчвам. Както и времето е такова. Чистичка се е водата за това време. Сега там да ме е кампа. Може и долу. Бъдете внимателни, наистина. Където са и наклона е... Не се вижда много добре, но е 30-40 градуса поне. Първата джакузи и общата джакузи. Ира? След малко. Скара? След малко. Това е. Другите кадри от после. My camp. И ще ви покажа и уникалната гора. Дива, магическа. Лятото не може да си хванете местенца. Там е кампа. Да се вижда. Това е другото местенце. Добре, че хората са служили също някой чувал, защото наистина много мързи. Мърсим, много мърсим и сме мързеливи. Много.
лятото. Ще направим клипче и от тук. Как сме на палатки, защото всяка година идваме с моите приятели, познати. Другия камп е малко по-надолу. Но и до там ще стигнем. Всъщност ще отидем да ви го покажа. Много интересно, всичко е разровено. Сега не може да се види, но все едно се са борили мечки тук. О! Ето го втория камп. Този просто е много занемарен. Тревички са поникнали. Определено може да е тук. Това на палатки. И самия хладилник. Ето го, реката. Има доста местенца, които си заслужава да се видят. И да обиколят, естествено. Това е втори камп. Може да се включим и някой ден от тук с огън, палатки и щастливи спомени в дивото приключение. Просто невероятно. Ако искате да се препичате като гущери, заповядайте на скалата. Тя е за печене. За пекани хора. Минем от другата страна. Оп. Биричката. Бъдете внимателни наистина, защото това си беше пътечка едно време. Кому трябва на човек? Кажете. Водата е зверски студена. Още е рано за душовите. Ледените душове. И тук е добре. И тук е добре. Само че трябва да внимавате. Даже има и думи. Наистина тези са като лего. Вижте особено тази скала. Иначе е прекрасно. Малкият лаз. Приятели, вече знаете местото. Пазете чистота. Най-важното. Забавлявайте се по такива места. И пазете гората, защото един ден ще я хванете.
Пиринско продукт. Човек, който слуша винаги музика. Музиката на природата.
показах ви малко от каскадите, аркадните, скални парзалки Храбрено. Най-доброто. Поне за нас, околните в Пловдив и така нататък. Другия фактор, който е, че освен че сте сред природата, дивото, да ходите и боси. Задължително. Задължително. Има много места, които човек може да ходи бос в гората. И както винаги, като се правят такива видеа, естествено, като не си подготвен, батерията ти пада на самото устройство, което снимаш. Това сега се наложи от моя телефон в Instagram, чрез приложението, това не е реклама, да продължим влога. Прекараме се добре. Природата е с нас и тя е с всеки от нас. И ето ни навръщане от скалните парзалки. Както казах, падна ми батерията на другия телефон, iPhone, с него снимам. И се спираме за поредната гледка, която е неописуема. Внимавайте! Като цяло всичко може да падне по всеки един момент. И тръгваме надолу.
И ето, че излизаме на пътя. Тръгваме си скалните паралелки. Този е за Академик. Този е за Храбърно. Надолу. Сега ще налеем водичка. На края на прехода сладоледче, подборчето, най-добре и почивка. Наслаждаваме се до другия преход. Това е от Храбърно. Дахме Балкана в Родопите. До нови срещи!